Здравейте, колеги! Ще направим днеска една прострелка на чисто нова пушка Хан Венатор. Но ново оръжие за България. Ето е самата пушка. 61 см цеви, полимерен приклад, леко удобно оръжие с батюмерник. И първо чисто нова не е стреляна с нея. Взел съм една кутия дребни патрони, дребни съчми 7 номер. Да видим първо да разработим механиката. Даваме на изключване предпазителя. Магазина събира 5+1 патрона. Може би тия бяха достатъчни, да. Отдалечи камерата. Това е просто пробна стрелба. Ще видим дали оръжието презарежда. Възможно е да не презарежда, защото, както казах, е абсолютно чисто ново. От първи впечатления. Надявам се да премини теста. Стрелям във въздуха. Както виждате, абсолютно всички патрони бяха изстреляни без засечка. Една наистина всеядна пушка, както е и рекламирана. Взел съм, след като проверихме, че няма никакъв проблем с презареждането, съм взел няколко вида бреникета, така да го кажем, или гладкоцевни ловни куршуми, с които да проверим точността на пушката с регулируем мерник и мушка, така че е възможно да има някакво отклонение, пък и да видим кой точно боеприпас ще си хареса. За целта съм купил, тук ще ги наредим, може би, че е по-удачно или така, дуплекс хексолит. Взел съм общо 3 бройки. Взел съм BP 28 грамов патрон. От него също съм взел 2-3 бройки, като целта ми на цялото занятие е да проверим с кой точно боеприпас ще използваме пушката. Естествено е, че всяка сев си харесва нейния патрон. Ето така ще ги наредиме. Тези сините са италиански на RC 32 грама. Нека да видим какво ще се получи. Първите 3 патрона ще бъдат изстреляни в мишената, която е разположена на около 40-50 метра. Избрах си първият патрон да бъде на марката Rottweiler. Нормално бренике, класик, 32 грама. Изстрелям прав, поради неудобното разположение, където сме, няма възможност да заподпра на капак или на стойка. Нека да отидем да видим какъв е бил резултата. Патроните попаднаха ниско и съвсем леко вляво от центъра, което показва, че трябва да дигнем малко мерника, може би с милиметър, милиметър и половина, за да коригираме точността и тя да отиде в възможно най-близо до центъра. Стрелях прав, така че това също е от значение и е голям фактор. Не съм на
на абсолютно спокойно положение, така че ще видим да коригираме мерника и да видим следващия резултат, но в истинския лов няма перфектни условия, така че това е един задоволителен резултат на около 20-25 см под центъра. Горе-долу траекторията е вярна, само трябва да дигнем леко нагоре мерника. След корекцията на мерника мисля, че всичко е наред. Сега ще да проверим резултата.